Дан, дан, дан. Дан. Какво по... След една година. Бандата е отново на Лиля! В днешния епизод бургерите отидоха на своя фестивал и справиха се невероятно. И за награда отиват на невероятния плаж на морски дъх. Както и така, днес ще се фокусираме върху пилешки бургер. Да, малкият брат на чизбургер. Но да, както вече са разбрали това, да минем към темите. Говорене. Чиз минало. Мюзикъл. Море. Бар. Пилешки бургер. Ей, моя още. Банда храните. Епизод 3. Побъркан плащ. Премиера в събота 9 часа сутринта. И ако някак си успея след това епизод 4, ще идва много скоро. Вече ми се разтапя мозъка. Някой да викне 112.